Не, не, не. Айде вече да го пусна. Втори разпор, този път на Stickleway Twitch. Здравейте, приятели! Аз съм Ванко и със сигурност съм от малкото от качалки, които като отидат на море на нашето Черноморие, търсят някоя река или блато, за да отидат да ловят риба. Дори и морския риболов не ме влече чак толкова. И този път не прави изключение, вместо да хода по плажовете и по барчетата, или пък в по-малко лоши случаи да лова сафричета и попчета по морето, се дотътрих до сравнително близката река Тунджа. Този канал споделям полезни интересни неща, свързани с риболова, също и риболовни изяти, както ще направя и днес. И ако това ви харесва, ви съветвам да се абонирате от бутона Subscribe или абониране долу дясно, а от камбанката до него задължително изберете да получавате всички известия, за да е сигурно, че видеята достигат винаги до вас. Река Тунджа ме посреща мътна и за човек, който не е идвал по нея, това може притеснително, но в случая не е така, това е много добър свят за нея. Дори е обичайен свят, така да се каже, доста рядко е бистра, а когато е бистра и малка, риболовът е слаб. В случая също е малка и това не е добре, особено за рибата, за която най-вече съм дошъл, разпера. Аз съм дошъл за тази риба, защото нямам къде да лова около София и ми се дава възможност за не повече от 1-2 риболова годишно, през които имам шанс да хвана разпера. Кефали, штуки, а дори и сомчета си има и около София. Днес реално ще бъде първия ми риболов, през който ще търся разпер за тази година и много се надявам, имам голямо желание да имам успех. Ще използвам Medium Light такъм. Пръчката е Full Range 71 ml, 14 грама, доста здрава стегната пръчка. Според мен е, няма разпер, с който да не може да се справи. Единствено, сом може да затрудни сериозно. Оборудвал съм е с бързо оборотна макара, Shimano Tegra 2500HG и Braytonitical Venture единица. По правило разпер се лови на по-бърза проводка и затова бързо оборотната макара е подходяща. Също по правило се използват предимно мино воблери, които се водят бързо и равномерно. Аз от пастърите съм свикнал да потуичвам, но предполагам, че няма да чак такъв проблем. Разбира се, това всичко е в лошия случай, винаги има изключения и винаги има места и реки и хора, които използват и други тактики и методи и може би дори са по-успешни. Аз нямам много опит в този риболов, но съм контактувал и говорил с хора, които ловят много разпери и горе-долу съм придобил някаква представа. Плащал съм през годините разпери, не много, разбира се, защото изядите ни са малко. И така мисля да използвам предимно миново воблери, като периодично ще слагам и кранкове, евентуално за някаква кефала и разперите понякога удрят на кранкове. И също така в тази мътна вода ще пробвам и някоя друга въртележка. И така, приятели, сега аз трябва да вляза във водата, за да обловя този бързей и да се опитам да хвана някой разпер. А вие ударете по един лайк на видеото и ме последвайте. Тук ще трябва да прегаза през тези треволяции. Няма как да обловя хубаво течението заради водораслите. Ще трябва да мина и там отдолу и оттам да обловявам от долната страна течението. Хранещия се разпер би трябвало да застане в бързия. Те тук са някакво бързия. Въпреки че много често се лови в тихото, но тук специално на това място и на такива подобни бентове удрят в бързата вода. И то точно това е до някъде най-якото на този риболов. Удара в бързия. Не е кой знае колко борба на риба, но прави хубав удар. Брутален направо. И в началото дава добър отпор. Започвам с Savage Gear Stickleway Twitch. Доста удобно се води с бързата макара, такъв тип воблер, който по принцип, за да заиграе добре, иска по-бърза проводка. Това са като цяло твичингови воблери, които играят добре или на твич, или на по-бърза проводка. А за по-бърза проводка, за да се разиграе, бързо оборотната макара е много удобна. Затова си взех, между другото, тази от Tegra. Главно за риболов на разпер, на морски, ако отида. И да имам и една бърза макара за джиг зимен, защото по някой път и там е удачно. Много хубаво играе стикълбейта. Само въртене с макарата, никакъв твич и пак си играе идеално. Сега аз не съм голям спец риболова на разпер, но всички казват, че трябва да се води бързо при мамката. Да няма много време да мисли.
Въпреки че съм хващал през годините и на кранкове, когато търся кефали на много малка, на много бавна проводка. Но има логика за бързата проводка, защото така рибата няма време много да мисли, а разпара е доста мнителна риба. Мятам във всички посоки на течението, доколкото ми позволява позиционирането, защото няма много възможности. Има много водорасли от двете страни на бързия. На този бързи през годините съм хващал не един разпер. За съжаление през последните години намаля доста. Ще сменя. Пробвам един кранк. Я да се пробвам лотърбина. Имам един хванат хубав разпер над бента в тихото на кранк, когато мятах за кефали. При това облових бърза, нямах удар и вече се отказах от разперите. Викам, ще хвана някой кефал за отеха. Качих се над бързия и на кефалски кранк в бавното, на бавна проводка хванах хубав разпер. Оп, нещо изпляска там, нещо изпляска. Водата, както казах, е мътна, но това като цяло е добре. За тунджа това е нормален цвят. Тук на бистра вода не става риболов. Имах един удар в началото на малкото бързайче. Предполагам, че е било кефал. Разперите съдат повече в основното течение тук. Хранещите се разпари, поне той като не е активен, кой знае къде се завира някъде. По водорасът или по... Предполагам, че той като пастървата може да не е активен и в някакъв момент да излезе бързо да се храни. Така че, въпреки че в началото не ми е ударил, обикновен удар на първите мятания, когато е активен. Това за мен е в България от нашите риби една от най-екзотичните, защото нямам възможност да я лова около София. И имам по един-два изата годишно на места, на които има разпер. Дори сломът, който е трудна за спининг крива, хващам по някои. Има го вече и по Искара около София и по гьоловете. Не е толкова екзотичен. Но разпера се среща само в долните течения на по-големите ни реки. А те в България са общо 2-3 реки, че заедно с притиците на Дунав, най-долните ни течения, малко повече. Но като цяло основните реки с разпер са това Тунджа, Марица и Дунав. И там няколко притока на Дунав. По Струма също знам за хващане, но българската част са по-скоро изключения. Повече има в Гърци. След малко ще сложа и още по-тежка примамка да пратя до края там, до другия бетон. Там съм хващал штука. Там в тихото, там е плитко, там разпер едва ли ще стои активен. Дори кефали не съм хващал, там съм хващал штука. Пак така на мътна вода. Сменя мъглите, под които мятам, придвижвам се малко напред, малко назад. Това според мен е поне в риболовна пастърва съм забелязал, че има голямо значение. Защото в зависимост от ъгъла, под който облагаме течението, рибата може даже да не види добре примамката и да не я издразни толкова и да не атакува. Качвам се малко нагоре, малко надолу. Не е хубаво да се пуска котва и да се виси на едно място, без да помръдва човек. Спининга е движение и търсене на рибите. Дори на едно място, когато ловиме, пак е добре да помръдваме. Разпър май няма да има. Ще продължаваме да пробваме. Ето го разпъра. Ето го, не е малък. Не е никак малък. Ето го разпъра. Дано не се откачи. Много хубав. Ебати якото. Ето го. Откачи се кепа. Майка, фанах ли те? Джаксън артист. Само че къде да изляза да го снимам са. Ще изляза. Бати кефа. Е голям. И се откачи в кепа. Тая година ми е първия раз при това. 3,5 към 70 см някъде. Айде вече да го пускам. Айде. Страхотна риба. Айде, приятели. И ето, приятели, виждате каква е роля на съдбата. Същия Джаксън
Атлет 70, на който миналата година на същото място ми удари разпър, който обаче беше по-голям и тогава ми се счупи въдицата. Този път късмета беше на моята страна. Миналия път, след като се счупи въдицата, рибата се откачи и сега се откачи обаче вече в кепа. Кво става, бе? Това е правило, човек, аз съм правил. Е, как ще бай на рибата? Това е рибата. Откачи ли са, бе? Имах предчувствие, че ще се случи това и затова дойдох на това място. И по-интересното е, че мятах дълго време с други примамки. След това сложих този артист, на който миналата година ми удари предния разпер и последва удар на второто мятане. Много се радвам, защото разпер е риба, която имам възможност да лова изключително рядко. Един път в годината, някои години даже нямам изобщо възможност да отида да търся. И съм още по-доволен, защото го хванах на същото място, на което миналата година нямах късмет. И това доказва още веднъж, че когато човек е упорит и има желание, нещата се получават. Сега ще поверя малко по прага и след това ще се опитам да улова бързия от горната му страна при сбодене срещу течението. Може пък така да провокирам някоя друга риба. И накрая ще мине от усрещната страна, да го улова и оттам. Стискайте ми палци, ударете по един палец, ако още не сте го направили. И останете с мен, за да видим дали ще успея да излъжа още някоя риба на това страхотно място. Бат, къде е фанах тука, бе? Как ще ги изкарам са? Еба си малът. Еба си малът. Еба си малът. Къде е фанах тука? Това пак е разпър. Това път на стикъл бе и твичи, само че тук е само е дълбоко. Как ще влезе, не знам. Да, ето пак разпър. Пак разпър, да мога не се пребия тук. Втори разпър. Втори разпър, този път на стикъл бе и твич. Само да не падна. Не, не, не. Малко по-малък. Не, не, не. По-малко това. Оп, ето го. Ето го, този път на стикъл бе и твич. По-малко това. Но и скепи пък повече, защото го хванах отгоре. От прага. Чак долу бързи, от тук го извадих. Това е 50 и някой сантиметра на по-големия воблер. Хайде бе. Виждате колко много време опорствах на това място, застанал е и там долу. И хванах първия разпер. И след това, като смених ъгъла отгоре от бента, хванах втория. Разбира се, това може да съвпадение, просто аз се активизирал, но може и да е заради смяната на ъгъла. Сега успях да задържа воблера някакси малко повече в течението, да вибрира по-силно. Може и съвпадение да е, но при всички положения упорството и обикалянето и смяната на ъгли се възнаграждава. Облавам мястото вече час и половина-два. Просто сменям ъгли, примамки, проводки и дори първия разпер не удари веднага. След смяна на някакво примамки и местене там по-набряг, чак тогава се хвана. Има и друго. След като лових там, полових малко отгоре и ги оставих да починат. Може би при дълго мятане на едно място, привикват с примамките и като се оставят малко да починат, след това пак може да последва някакво удар. И вече с чиста съвест мога да кажа, че съм си преизпълнил нормата за разпери тази година. Два разпера, при това на едно и също място, за 1-2 часа риболов.
Ето ги двата успешни воблера, типични разперски Minnow воблери, имитиращи оклей. Ако не сте гледали видеото, в което на същото място, на същата примамка Jackson RT 70 ми удари още по-голям разпер и тогава се счупи въдицата. Ще сложа линк към него долу в описанието. Пак е фаулеса или пак разперче? Пак разперче, трети разпер. Ама малък. Тоя път на CC50. Хайде да ги. Въпреки че вече е септември, страшно много напече, вече не издържам и приключвам с този риболов, няма какво повече да искам от него. Хванах цели 3 разпера, което за мен е един страхотен резултат, предвид че за тази риба хода максимум един път годишно. Едното беше по-скоро разперче, ама все пак го броим. Гледайте видеата, които ви се показват тук, следете канала, защото предстоят много интересни видеа през есента. Есента е най-силният за спининг сезон. Бъдете здрави и до скоро!